Здравейте отново! Сега след като вече знам първа част на Самоковско хоро, първа фигурка, продължаваме с втора. При нея различното е само в първият етап, вторият и третият си остават същите. Ето, да не само да припомня как беше първата фигурка. Имаме 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, прибирам, 1, 2, 3, прибирам. Значи вторият и третият етап си остават същите тези. 1, 2, 3, прибирам, 1, 2, 3, прибирам. Разликата е само в първият такт. При него имаме следната комбинация. Той изглежда така първият такт. 1, 2, 3, 4. При него на раз имаме подскок на ляв крак. Десница става на петичка долу пред пръстите на леве. След това на 2 имаме отново подскок и правим косичка. Вижте как изглежда косичката. Тя кръстосва. Левия крак в случая. Това го правим на 2. И значи на 3 си имаме отново стъпка напред. И на 4 отново подскок и стъпка за левия крак напред. Ето баночко как изглежда първият такт. Имаме 1, 2, 3, 4. Още веднъж. 1, 2, 3, 4. Раз, два, три, четири. Нека вижте как изглежда отпред. Имаме. 1, 2, 3, 4. Раз, два, три, четири. Още мръж. Само първият такт. 1, 2, 3, 4. Добре. Ето вижте как изглежда цялата фигурка бал. Имаме. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Това, което тук е по-интересното, е, че на третия такт на 4, при последната стъпка, извъртаме корпуса и сме готови за напред, за да ни е по-удобно с самото започване. Още веднъж. Само. Цялата фигурка всъщност. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Прибирам. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще направим още няколко пъти балничко. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сега ще го направя и с музика.